Темата са заплатите на висшите държавници. Новината от последните дни е, че месечното им възнаграждение скача. Основната заплата на премиера става почти 11 000 лева месечно. 500 лева повече, отколкото до сега, като тук не се включва класът прослужено време. Причината е, че възнаграждението му е обвързано с доходите в обществения сектор, а отнес и отчита, че през юни те нарастват. Същото важи и за заплатата на президента, която вече гони 14 000. Депутатите пък ще получават с над 300 лева повече, отколкото през предишното 3 месечие. Така основната им заплата става почти 7 000 лева, като към нея се добавят пари за участието им в комисии. Темата ще коментираме сега с председателя на Синдиката на административните служители към КТ Подкрепа, Кремена Атанасова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. А сега тези заплати, които цитирах преди малко на висшите държавници, реално се увеличават на базата на увеличение в обществения сектор. Това обаче не означава и увеличение в държавната администрация, нали така? Съвсем не означава и увеличение в държавната администрация няма. Още повече, че там увеличението не става на такъв принцип, на какъвто става увеличението на заплатите на цитираните от вас висши държавни длъжности. Още по-малко пък става на 3 месече, както е за конкретните тези хора. А сега, ако насочим вниманието си конкретно в Агенцията за социално подпомагане, където знаем има сериозно напрежение, точно за увеличаване на доходите, там брутната заплата е около 1000 лева по спомени от протеста, който се проведе през юли. Имаше разбиране от страна на директора на агенцията, който каза, че подкрепя исканията. Има ли развитие обаче към реално решение за увеличение на доходите на служителите? Тази седмица проведах среща с изпълнителния директор на Агенция за социално подпомагане, господин Кожухаров, именно по тази тема. Такава беше и оговорката ни по време на протеста, когато той ни покани на разговор. Всъщност, имам уверението му, че е задвижил цялата процедура по отношение на осигуряването на допълнителни средства за увеличение на заплатите на колегите. Направени са консултации с Министерство на труда и социалната политика, както и с Министерство на финансите. И очакваме в съвсем кратък срок, до към средата на септември, това вече да е факт, което, разбира се, не отменя така напрежението в структурите на агенцията, тъй като колегите са доста пъти лъгани и така доста предпазливо подхождат към подобни обещания. Тоест, стачната готовност остава? Стачната и протестната готовност остава. Аз постоянно комуникирам с колегите и мога да кажа, че така напрежението ще бъде успокоено едва когато те видят преводите на новите си заплати по картите си. А в кои други структури така има напрежение и се очаква да има протести заради липсата на политика по доходите, нещо, което ви притеснява вас като синдикат? Всъщност в цялата държавна администрация има напрежение. Колегите са твърде така изтощени, уморени от това, че наистина политическата криза влияе изключително зле по отношение на всички процеси, касаещи техните доходи в администрацията. Постоянните смени на министри, на ръководители водят до неспазване на законодателството, касаещо техните заплати, поне през последните 4 години. Нещо повече, ние повдигаме въпроса, че след като това законодателство така или иначе не се спазва, то следва да бъде отменено и да бъде въведено ново законодателство, което да регламентира техните възнаграждения. Отбелязахте, че заплатите, които цитирахте за народните представители, министър-председателя, президента и прочее, са без класа прослужено време. Нещо интересно, на което не се обръща внимание, че в държавната администрация няма клас прослужено време от 2012 година. И заплатата на социален работник, например, която вие цитирахте от 1000 лева, това е всичко. Няма клас прослужено време за администрацията и тя е ощетена в тази посока. И в тази връзка трябва сериозно да се помисли по тази тема и нужните промени да бъдат направени. А напрежение ще има до тогава, докато всички управляващи, всички политически партии не се обединят над това, че държавната администрация трябва да е приоритет. Това са хората, на които се крепи държавността. И няма как да очакваме ефективна, работеща, бърза и компетентна администрация, като имаме подобно отношение към нея и има хора с 1000 лева заплати. Да, в същото време обаче държавната администрация е подложена на много сериозни критики,
често дори е демонизирана с твърдението, че особено в условията на политическа криза, както казахте вие, на чести смени в ръководствата на различните служби, реално администрацията буксува и не работи. Едно твърдение, което винаги чуваме от работодателите, например, когато става дума за политики. Основателни ли са тези твърдения? Администрацията работи тогава, когато ръководителите на съответните административни структури изпълняват своите задължения и дават ясни указания на служителите как да прилагат и да изпълняват закона. Нали не очакваме, опорките на работодателските организации са ясни за нас, но нали не очакваме реформата, за която се говори в администрацията, да се направи от служителя на гише, който ви приема документите. А нали трябва да има управленски решения в тази посока? Някои от колегите нямат компютри, разбирате ли? Така че какво да даде един служител от себе си повече от това да бъде на гише, да бъде компетентен, да познава нормите, когато работодателя не му осигурява необходимите условия за работа? В администрацията има 10 000 и повече свободни места. Това е 10% от общата численост на администрацията. Ако имаше там само калинки и беше много хубаво да се работи с високи заплати, сигурно нямаше да има толкова много незает щат. Със сигурност има и такива позиции, обаче. Всъщност част от проблема не е ли неравномерното разпределение на средствата по перо заплати в администрацията? Абсолютно сте права. И това беше доказано от Министерски съвет предишния, който направи анализ на възнагражденията. Има разлики в пъти. Можем ние двете с вас да бъдем назначени на една и съща длъжност в една и съща администрация и разликата между моята и вашата заплата да бъде няколко пъти. Аз да получавам 1000 лева, а вие 3500, например, което е отново порок на законодателството, което е действащо в момента. Това е и една от причините, поради които то трябва да се промени и трябва наистина да има политика, която да изравни тези дисбаланси. Защото от друга страна законодателството за защита от дискриминация казва за една и съща работа при един и същи работодател трябва да се получава еднакво възнаграждение. А това в администрацията категорично не е така. И един огромен ресурс отива в една малка група хора, които са бокопомазани или са толкова ключови експерти, че трябва да получават такива възнаграждения. Да, казахте за богопомазаните. Всъщност, преди малко споменахте и, че честота смяна на ръководство в отделните структури създава проблема с буксуването на администрацията. Означава ли това, че общо взето продължава в България да се спазва практиката, всяка власт да си назначава свои хора, калинките, както вие ги споменахте преди малко, независимо от това каква е реална подготовката им да свършат определена работа? Вижте, аз разбирам смяната на високите етажи. Когато дойде нов министър, естествено той иска да подбере екипа ръководители, на които има доверие, споделят едни и същи политики и искат да работят заедно. Лошото е, че всеки един такъв нов човек идва с коренно различна визия за това как трябва да се развива една административна структура. Но няма хоризонт да изпълни една стотна от това, което си представя, защото след 3 месеца идва някой друг. Разбира се, така има и смени по-ниските нива, които вероятно се дължат на подобни процеси, но те са изключително малко и не виждам да се отразяват по какъвто и да е начин. Това е един мит, че в администрацията редовите служители са калинки с връзки, който ние сме развенчавали хиляди пъти и това, което ви казах за свободния щат, както има 10 000 пенсионери, между другото, в администрация, защото никой не иска да дойде да работи на по-ниска позиция, е отговор на това, че това просто не е истина. Да, и за финал, отново към това, с което започнахме напрежението в Агенцията за социално подпомагане, казахте, че има обещание през септември доходите да бъдат увеличени. С колко и достатъчно ли е това всъщност, за да тушира напрежението към този момент? Разговорите, които сме водили... Какво е обещано конкретно? Конкретното обещание за увеличение е някъде около 20% на фонда, който обаче да се разпредели по този справедлив начин, който говорихме с вас, да се изравнят средните заплати по длъжности и да се компенсират изоставащите заплати, както и новоназначените служители, като се обърне специално внимание и на хората, пък, които имат огромен стаж в системата. Така че си представям, че това би бил един добър механизъм за разпределение на средствата, който, разбира се, ще изчистим с ръководството, когато вече осигуряването на средствата стане факт.
Добре, предстои да видим дали обещанието ще бъде спазено. Благодаря ви за този разговор. Вижте сега рекламите, след което твой ден продължава.